Математика да бъде. 5 по 3, 16. Айде. Фал! Фал! Браво! Добро, ма ти се тръгне. Добро. Да! Четири, бе! Tako je, prosto ne je problem. Ане! Айде, бе, Ане! Анастасия. Айде, бе, Ане! Едната опънна. Отпред колко това се решава пати, мама. Сега така да се почва. Айде, по вие по-добре. Тел ми го оттука, бе. Айде! Да, тетката пък. Браво! 6! Браво! Абе, пази, много да... Да не пазиме